Здравейте! Този клип няма да е като останалите, които свикнахте да виждате, именно моите лични истории, а точно обратното, понеже това е фитнес канал. Какво в днешното видео трябва да очаквате? Ще почна да се готвя за фотосесия и ще запиша целият процес. Ще ви покажа начина, по който изглеждам в това видео и след тези 100 дена, които ще се подготвим за тази дадена фотосесия. Защо го правя? Сега някои от вас ще се запитат. Ами като цяло този процес с тази фотосесия ще го запиша, за да мога да си развия YouTube канала, защото това ми е целта, да си развия YouTube канал, да стигна до повече хора, да помогна на повече хора, да мотивирам повече хора и така нататък. И сега някой ще се попитат, добре, къде ще ти е прогреса? Прогресът ми ще е в Instagram, като цяло там качвам, там съм доста редовен. Така че ако искаш да следиш моят прогрес, последвай ме в Instagram, който ще се покая на вашите екрани и отдолу ще го сложа, понеже за да ме намерите по-лесно как ще се храня. Няма да спазвам конкретна диета, т.е. няма да ям конкретни неща, ще си спазвам калориите. Първоначално ще почна с 2900 калории, след това ще ги дигна на 3000, 3100, 3200, зависи как върват нещата. Първоначално ще почна с 2900, за да видя дали качвам, защото аз съм от хората, които трудно качват, но лесно свалят. И следващия въпрос е, който много хора се зададат, как ще тренирам. Аз тренирам по една тренировъчна програма, не е типичния бросплит, бутащи, дърпащи крака, а е малко по-различен. В един ден правя ръце и рамене, в друг ден правя гърди, гръб и трапец и цял отделен ден за краката имам. За тези 100 дена ще видим какъв прогрес ще направя. От към добавки единствено ще приемам протеин на прах, витамин D3, цинк и базовите неща, които всеки приема. Тази подготовка също искам да кажа, че хората, здравоправите хора, които не могат и се оправдават постоянно, че не могат да тренират и че не могат да влязат в най-добрата си форма, точно за това го правят тази поредица, за да мога да помогна на повече от вас, да мотивирам повече от вас, защото аз съм полуинвалид, знам го, не го крия, и щом аз мога да се подготвя, значи и ти можеш да влезеш в най-добрата си форма, така че направи го. Няма място за оправдания, каквото и да си говорим. Няма място за оправдания. Така че искам ти, който гледаш това видео, и ако ти си от хората, които се оправдаваш, да влезеш в залата и да извадиш най-доброто тяло, което можеш, което генетично ти е предразположено да направиш. Защото ви виждам колко хора здраво прави и се оправдавате, че не тренирате. Нямате оправдание да не го правите, разбирате ли ме? Нямате оправдание да не го правите. Така че вземете си задника и отидете в залата. Това е като цяло това видео. Искам да благодаря, че го изгледахте до тук. Късичко е, много късо даже, ако трябва да съм честен. И абонирайте се за канала, споделете го това видео, за да достигнем до повече хора, защото целта ми е да си развия YouTube канала, както казах, да не се повтарям. Между другото, кога ще започне самата фотосесия? В самата фотосесия в момента сме 16 август, фотосесията ще започне на 27 започва процеса от фотосесията и сега някои хора ще ме питат защо на 27 август. Ами защото на 22 до 26 съм на море. Така че ако искате да гледате моят прогрес, последете ме в Instagram, който ще бъде долу, също в някъде на екрана ще ви излезе. И това видео, мерси, че гледахте. Абонирайте се за канала, споделете този клип на приятел, пусни да си върви, заглуши му звука, просто на мен ми е важно да го гледаш или да покажеш, че ме подкрепяш по някакъв начин. Така че бъдете здрави, тренирайте, не се отказвайте и ще се видим в следващото видео. Чао!